Защо се венчахме? Защото тук изпитвам радост. Това е най-хубавото време от седмицата. Чувствам се свободен. Защото тук е радостта. Хората и общността, които са тук, макар да се чувствам по-добре, защото са само позитивни, всички са вярващи. Всеки път сърцето ми бие много силно. Добре е за децата да се научат на морал и на всичко, на което научи религията. Да се помолим на Господ и да се притестим. Това са нашите първи дарители. Те са тук, защото се чувстват частичка от цялото. Господ особено много ще оцени това, което ни е дал, мъничка частица, да го жертваме за Него. Да му го върнем, но Той ще го преумножи и ще ни го върне като други дарове. Така че участвайте в нашата кампания.